И сега към следващата тема в днешното предаване, която със сигурност вълнува варненци, гостите на града, шофьорите също до голяма степен. Виждали се скоро краят на ремонтите и задръстванията по пътната инфраструктура в града, както и какъв ще бъде новият облик на морската градина след краят на започналото вече благоустрояване на Приморския парк. За това ще говорим следващите минути от предаването с господин Николай Пашов, който е директор на фирмата изпълнител. Добро утро, господин Пашов. Добро утро. Радвам се, че приехте нашата покана, тъй като темата е изключително сериозна и може би една от най-важните със сигурност за жителите и гостите на нашия град. Казахме и за шофьорите преди това многото задръствания. Преди дни кметът господин Портних заяви, че булевард Левски ще бъде окончателно завършен до края на месец април. Ще успеете ли обаче да завършите в срок? Темата безспорно вълнува всички. Първо, поради недобствата, които се създават по време на изпълнението, и второ, поради очакванията на всички граждани, какво ще се случи. Безспорно, работата не е малко. Правим всичко възможно да спазим оговорените срокове. Направили сме график, който в определени дейности буквално е почасов, който спазваме към настоящия момент. Слава Богу, и метеорологичните условия с нас и ни позволяват да изпълняваме повечето дейности, така че към настоящия момент нямаме притеснения за спазването на крайния срок. Тоест не се очакват някакви пречки, които евентуално да удължат срока или нещо? Не, имахме доста пречки по изпълнението. Няколко пъти срока беше променен с оглед неприключилите отчуждителни процедури. Да. От края на ноември те са факт, така че вече от тук насетне остава само да завършим всичко останало, което остава по обекта. Как ще коментирате твърденията? Така се твърди, така се тръби, че заради липсата на строителна ръка се наймат редица хора с ниска квалификация, за да може обектът да бъде завършен в срок. Нямаме притеснение с обезпечаването на обекта от гледна точка на човешки ресурси и технически такъв. Разбира се, тези твърдения не знам от кого са, но при нас поначало текучеството в дружеството ни е изключително ниско. Разполагаме с изключително добър екип, изпълнителски и технически, така че нямаме притеснение от тази гледна точка. Тези твърдения не знам. Да, по-скоро са просто казани думи. Защо се наложи няколко пъти обаче новоизградени части от трасето да бъдат разкопавани, господин Пашов? Един от примерите е до регионалната здравна инспекция. Такива участъци има не само там. Последния беше на кръговото на булевард Сливница, преди входа на съоръжението. Това се прави, тъй като при изграждането на обекта засягат изключително голям брой съществуващи инженерни мрежи. И именно възможността да се работи в отделни участъци поради една или друга причина ни караше да използваме всяка една възможност, която имаме възможност да работим, ние да изпълняваме някакви дейности с ясното съзнание, че впоследствие ще се наложи оттам да преминат определени трасета на подземни комуникации и така нататък. Така че такива неща има не само до Рези, има на много други места. Повечето случаи са изцяло за наша сметка, с ясното съзнание, че гоним крайен срок, който нарежаме така строителната програма, че да може да изпреварваме определени дейности, които да изпълним за сметка на други. Тоест не е заради някакво объркване или пък некачествено изпълнение, където сега така сред хората все още не дори настилките, които са в момента на подходите на новите съоръжения, също са временни, както и маркировката е временна, колкото нали все пак да оказва да помага на водачите и на пешеходците при преминаването по тези съоръжения. Има много такива участъци. Да. Сега съвсем отскоро има нов затворен участък. Той е на булевард Цар Освободител при кръстовището с булевард Васил Левски. Там как върви работата по този затворен участък и кога отново ще бъде отворен за движение булеварда, тъй като и той сега предизвиква още по-големи задръствания в централната част? Там наистина има доста сериозни задръствания с оглед на това, че булеварда е възлов както за автомобили, така и за автобусите от масовия градски транспорт. Изготвен и обходен маршрут по съседни улици, така че да не се затварят линии на градския транспорт. За сега нещата вървят по график. Половината от фактически съоръжението на Цар Освободител се състои от две части. Едната част като конструкция е излята. Другата част на съоръжението предстои да бъде излята до края на следващата седмица. След което ще започне изкопаването на директно трасе на булеварда и изграждането на отводнителния канал между тези две съоръжения.
И фактически това е участъка, по който в момента преминава булевард Цар Освободител, което на практика прави невъзможно преминаването по време на изпълнението. И затова се наложи да се отклони движението по новото локално платно на булеварда, оттам по кръговото на Сливница и след това по Сливница и по помощната улица Неофит Трилски. По график работите трябва да приключат до 30 март, като реално съоръженията ще бъдат готови преди това, но с оглед технологичната необходимост от изчакване да озрее стоманобетонната конструкция преди да се натовари, смятам, че до 30 март ще бъде пуснато отново движението по булеварда. Правим всичко възможно да съкратим тези срокове от гледна точка на изпълнение, но след изпълнението, както казах, има технологично време, което трябва да премине с оглед да се гарантира устойчивостта на съоръжението. Метеорологичните условия, има ли опасност при евентуално влошаването също да се така удължи срока? На този етап времето е с нас. Не мога да се оплача от нищо. Така че ако има определени дни, надявам се то развалянето на времето да не е продължително. Поне вече навлизаме, вече сме почти края на февруари, навлизаме в месец март, където и да има някакво разваляне, не се очаква да бъде трайно. И дълго, слава Богу, пак може би ще се повторя, но нашия регион, тук Варна регион, тази година остана така без сериозни снеговалежи и някакви други аномалии във времето, така че искрено се надявам това нещо да не ни бъде пречка. Да. Освен задръстванията, така друго нещо, което създава със сигурност много неудобства за хората, това са ремонтите, свързани с ВИК тръбите по трасето на булевард Левски. Тормозят също изключително много варненци. Предвиждате ли още по-дълги спирания на водата в района? Така наскоро и тук в нашото студио беше директорът на ВИК, господин Вълканов, който каза, че за тази година са предвидени 6 или 7 нови там подмени на водопроводи. По булевард Левски вече нямаме да подменяме и да привързваме новоизградени участъци на подземната инфраструктура, касаещи водоснабдяване. Имаме да правим няколко връзки на електростребителна инфраструктура, която обаче след съгласуване с колегите от Енергопро беше установено, че почти няма да има прекъсване на електрозахранването, тъй като ще има възможност да се подаде от друго място електричество, така че да няма абонати без електроенергия. Както ви казах преди малко, неизбежно е да няма такива прекъсвания, тъй като наистина в градски условия провеждането на един нов път засяга страшно много съществуваща инфраструктура, която трябва да бъде реконструирана. Това са водопроводи с големи диаметри, които безспорно засягат голяма част от жителите на града, но и тяхната реконструкция и превключването от нов към стар водопровод няма как да стане за минути. Отнема време спирането на водоподаването, след това пълненето на системата става бавно, тъй като се избягват хидравлични удари и така нататък, което безспорно е неудобство, но няма как да минем без него. Да. Какви дейности остава да бъдат извършени по проекта за булевард Левски до края на ремонта? Остават тези дейности вече, които ще дадат облика на булеварда. Като отпочнем отдолу от Пиячевич, в момента се изпълняват настилките по локалните платна, както и до дни ще започне изграждане конструкцията на самото трасе на пътя. Правят се облицовките на подпорните стени и пилотните конструкции, довършват се съоръженията на улица Каракра, съоръженията на Цар Освободител и се в участъците, където има да се доизкопават земни маси за директното трасе, се работи и там, като успоредно с това се изгражда и отводнителния канал, който върви по цялото протежение на булеварда. Наскоро вече се появи информация и за озеленяване. Озеленяване е предвидено в доста сериозен мащаб. Навсякъде, където имаше засегнати видове, се възстановяват. Има предвидени немалък брой дървесна храстова растителност. Едроразмерни дървета, широколисни, голисни, храсти и така нататък.
Добре, какво е другия ремонт, който вашата фирма изпълнява на 8-ми Приморски полк до Боира за Виница, там кога се очаква завършването на ремонтните дейности, които така и видимо напредват вече доста? На 8-ми Приморски полк всичко, що касае подземни комуникации, е приключило. Чакаме подходящи метеорологични условия за изпълнението на асфалтовите пластове. Имахме леко забавени от първоначално декларирани от нас срок, но това се наложи с оглед препроектирането, необходимостта от препроектиране на първоначално зададените ни първоначалните задания, където се наложи да увеличим диаметър на един водопровод с оглед актуализацията на регионалния план на ВИК дружеството. Но както и да е, то вече е факт, изпълнено е. В момента чакаме подходящи условия, за да изпълним асфалтовите пластове, да, с оглед да гарантираме по-дълга устойчивост на ремонта. Със срок можете ли да се ангажирате за там? Ми сметам, че до края на март ще издегнем хубаво време, за да го направим. Вашата фирма е изпълнител и на ремонтите на булевард Съборни. Там как върви работата? Кога също се очаква и там да приключат? Там работите започнаха преди около 20-тина дена. Ще се работи поетапно, като първо ще се затвори едното платно на булеварда, последствие другото платно. Към момента на 90% може би е изпълнена подмяната на водопроводите и на кабелите за улично осветление. Предстои изпълнението на тротуарите и асфалтовите настилки в едното платно, след което ще се прехвърлим към другото. Смятам, че до средата на май, може би, ще успеем да приключим. Там ще приключат ремонтните дейности. Вашата фирма е ангажирана и с реализацията на друг голям инфраструктурен проект в града, именно благоустрояването на морската градина във Варна, където е заложен ремонт за 48 декара, нали не се бъркам. Какво предвижда проекта и какво сте направили до момента, тъй като вече така видяхме, че са започнали всъщност там вече ремонтните дейности в морската градина? Проекта предвижда възстановяване на знакови зони в морската градина, които са 8 на брой по задание на възложителя, като общата им площ на всички зони е близо 48 декара. Целта е възстановяване в първоначалния вид на архитектурни елементи и максимално връщането и към във вида, в който са били, така че да се запазят максимално функционалните им характеристики, да се подобри устойчивостта, сигурността за гражданите, както и възможността за провеждане на различни културни прояви на открито. Основните акценти в градината са ремонта на подпорната стена към алея първа, която е в доста лошо състояние, има паднали камъни, разрушени участъци от нея, възстановяването на Опинеума и моста на въздишките, където се предвижда изцяло нов мост, който по проект е направен едно към едно с съществуващия, който е възстановен от архивни снимки. Възстановяването на Розариума, зоната, която е от Пантеона надолу към алеята, както и изграждането на велоалея, успоредна на булевард Княз Борис I. Да. Точно с велоалеята, откъде до къде ще минава новата велоалея? Тя започва от Икономическия университет, върви успоредно по съществуващата алея на Княз Борис I и завършва до Зоологическата градина, като държа да подчертая, че велоалеята фактически ще се обозначи с маркировка в рамките на съществуващата асфалтова настилка, като също ще се поднови единствено, без да се навлиза в зелените площи, така че да се запази територията. А всъщност сега ремонтните дейности започнаха с ската под морското казино. Да, от няколко дни е в сила разрешението за строеж и започнахме дейности там, където имаме конструкции. Постепенно ще навлизаме в останалите зони. Проектът е съгласуван, имаме положително становище на Националния институт по културно и историческото наследство. Благодарение на екипа архитекти, които искам да им благодаря на тях и на екипа, който управлява проекта в общината, стана наистина добър проект за мен. И да се надявам, че ще бъде оценен от всички. Тоест не се очаква някакво забавяне заради съгласователни така процедури? Не, съгласователните процедури приключиха. Както ви казах, имаме положително становище с препоръки някъде да се добавят някои видове дейности. Така че
вече сме в процес на изпълнението. Да. И може би едно от най-важните неща, срока там, до кога се очаква да приключат ремонтните дейности в морската градина? Нашето желание е да приключим преди началото на активния туристически сезон, който е в началото на юни, така че се надявам до края на май да сме приключили. И там. Работим паралелно в всяка една от зоните, в някои от тях имаме единствено възстановяване на архитектурни елементи, формуваща резидба на растителността, така че няма причина сега, да се забавим. Да, тъй като там обаче имаш и притеснение от страна на природозащитници за строителни дейности, може би да кажете да ги успокоите. Може. Няма строителни дейности никъде предвидени по проекта. Имаме единствено възстановяване на съществуващи елементи на градската среда и така че знаете, че това е обект с паметник на културата от национално значение. Няма как да има строителни дейности. Нови. Важно е със сигурност все пак да бъдете успокоени и хората. Имаме единствено ремонтно-възстановителни дейности на някои знакови обекти. Като повечето от тях дори в момента се намират такова състояние поради лошо отношение от страна на хората. Така че... Да, за съжаление. Може би тук е място да призовем, че това нещо е за всички нас и трябва да го пазим. Със сигурност хубавите неща, които се правят, трябва да се пазят. За съжаление, обаче много вандализъм има в нашия град. Добре, господин Пашов, може би съвсем в края на разговора, само да уточним отново и да обобщим специално за булевард Левски. Края на април. Това е срокът, който се очаква да приключат ремонтните дейности. Абсолютно. И благодаря ви изключително много за това гостуване. Желая успех. Беше наистина важно, защото много въпроси, ето както казахме, говорят си някакви неща, тръбят се и добре беше наистина да хвърлите повече светлина. Всеки има право на мнение. Да. Ние си имаме обаче програма и срокове, които се стараем да спазваме и ги спазваме. Аз ви благодаря отново за това гостуване. Желая ви успех.